Здравейте! Днес ще ви разкажа за едно от най-странните неща, които свинчетата правят, а именно да ядат собствените си изпражнения. Ако сте забелязали, много често те се навеждат и сякаш вадят нещо измежду краката си, а после го дъвчат. Това се нарича копрофагия и свинчетата и зайчетата го правят. Акитата на свинчетата са два вида – обикновени и цекотрофи. В цекотрофите се съдържат изключително полезни вещества за тях, които по друг начин не могат да усвоят. Те са по-светли, по-малки и по-меки от обикновените и в тях се съдържат жизнено важни витамини, главно от групата Б. Ако спре да ги получава, свинчето бързо ще загуби здравето си и ще се наруши храносмилането му. Знаете ли, че акитата на мъжките морски свинчета са по-големи с формата на банан, а женските са по-малки и закръглени? Не забравяйте, ако видите някакви аномалии, да ги заведете на ветеринар. А за вас, кое беше най-странното нещо, което свинчетата правят? Моля, напишете долу в коментарите и не забравяйте да се абонирате за канала.